Икономиста Никола Янков е тук. Здравейте. Здравейте. Не знам откъде да започна, но как ви се стори онова заседание, в което шеф на комисията казва: забрави, няма да свиквам комисия, изобщо не ме интересуват милионите от плана за възстановяване и устойчивост? Няма как да го коментирам това. Това някакси даже не заслужава коментар. А какво заслужава? Нищо заслужава избори. Заслужава нови гласове за нови партии. За промяна на статуквото в България, което ни върти в една и съща въртележка от 5 години насам. И се надявам това да се случи много скоро и да има разлика този път. Добре, казвате, загубили сме 480, възможно е да загубим, с избори нещата и с промяна ще се оправят. Не знам дали ще стане, но да се върнем към темата, за основната, която ви поканих, шока с цените на горивата заради войната в Близкия изток. Сега, някои страни вече го направиха. Всяка страна различно, и Гърция, и Франция. Някои сложиха таван на цените, други намериха друг начин. Добър ли е този, който предлагат Гюров и властите? Директна компенсация към уязвими социални групи? По принцип, работа на правителството е да защитава уязвимите групи конкретно и това е принципно положение. Но от друга страна, да гасите инфлация с държавни пари е все едно, че да гасите огън с бензин. Тоест, разхвърлянето на допълнителни пари от държавния бюджет към населението ще предизвика допълнителен ръст на цените. И това се знае вече, предполагаме, от учениците в 4-ти клас в България. От опита ни през последните 5 години е категорично в това отношение. Добре, мислите, че те не го знаят, но го правят въпреки това? Да, мисля, че това е популистски ход с предизборна цел, за който така ме изненада лично мене, познавайки част от хората в правителството. Добре, популисти ли са в Испания, в Гърция, в Франция? Да, разбира се, че са популисти. Това е трагедията на Европа. Сегашният ценови шок, който се задава, не е предизвикан от войната в Персийския залив. Госпожа Ризова, той е предизвикан от стратегическата слепота и слабоумие, бих казал, на Европейския съюз през последните 15 години, който замести приоритетите за национална и икономическа сигурност и независимост с идеология и с регулации. Ние, Европа и в частност България като част от това пространство, затворихме нашите въглищни централи, затворихме нашите атомни централи и в същото време Китай и Индия построиха по-голям обем въглищни централи и атомни централи за същото това време. Предполагам, че няма идиоти, които си мислят, че въглеродният двуокис, който излиза от китайските тецове, си остава в Китай. Явно обаче има такива в Европейската комисия, защото резултатът е това, което имаме в момента. Европа, зависимо от външни шокове, които във всеки един момент се появяват. Няколко години вече ги виждаме. Войната в Украйна, виждате какво предизвика. Сега война нова в Персийския залив. Преди това имаше фон дер Лайен призна, че е било стратегическа това грешка. Това не е достатъчно. Трябва да се предприемат съвсем различни мерки и да се направи завой на 180 градуса. За съжаление... Какво да строим въглищни централи, да копаем въглища, какво? Ще ви кажа. Това, между другото, ще да бъде добре да е част от дебата в предизборната кампания на България. Политическите партии трябва да заявят своята позиция по тази тема. Това е от стратегически интерес за България, защото ние имаме въглищни централи, за разлика от много други европейски държави, които в момента не могат да работят. Това са Маришкия басейн централите, защото има въглеродни квоти, които правят икономически невъзможно работата на тези централи. България и българското правителство трябва да предприеме няколко мерки, за да защити интерес на обществото ни. Първото е краткосрочните мерки, да изиска мораториум върху въглеродните данъци в Европейския съюз. И те ще кажат да? Ние трябва да започнем с искането първо. Трябва да си пуснем фиша. Аз съм сигурен, че такова искане ще намери широка подкрепа от много европейски държави в сегашния момент. Добре. Трябва да се каже ясно това нещо и на висок глас. Второто нещо, което трябва да се направи, е да се иска намаляването на задължителните 90-дневни, временно намаляване на задължителните 90-дневни резерви от петролни продукти на 30 дни. Този механизъм вече беше иницииран от Международната енергийна агенция. Тя е част от Организацията за икономическо сътрудничество. Ние не членуваме в тази организация и нейните държави членки ще участват в освобождаването на резерв, който те поддържат като част от резерва на агенцията. България трябва също да се включи към този механизъм с национални решения, разбира се. И в средносрочен план от стратегически интерес на България е да се премахнат изцяло целите на Европейския съюз за климатична неутралност до 2050 година и да се премахне изцяло системата на въглеродни данъци. А вие казвате ли, че няма никаква опасност за планетата, за хората, ако
махнем изобщо всякакви ограничения, кой къде каквото иска да прави, въглища, газ, водород, каквото си искаме да си правим. Искам да кажа, не трябва ли да има някакво отношение към опазване на околната среда? Разбира се, че трябва, и в Европа е най-регулираната среда на света по отношение на опазване на околната среда. Аз не се притеснявам, че технологиите, които ще бъдат използвани за заместващи мощности, ще бъдат безопасни и ще опазят европейската ни среда, така каквато ние искаме да бъде. Здравословна и добра за всички ни. Но преди всичко ние трябва да имаме стабилна индустрия, базирана на добивни индустрии. Трябва да рестартираме нашата добивна промишленост. Говорим за в европейски план. Трябва да премахнем всякакви регулации, свързани с ограничения върху добив на европейски горива, шистов газ, въглища, всякакви такива неща. Това нещо трябва да изчезне веднага, ако искаме да не се поставяме в подобна ситуация с следващата криза. Ако приемем хипотетично, че това, което вие предлагате, се беше случило, изобщо ли нямаше да ни засегне войната в Близкия изток и мините в Ормузския проход? Да, нямаше да ни засегне. Във всеки случай нямаше да е в такъв план и в такова изражение, каквото се очаква да е в момента. Между другото, единствената политическа формация, която предлага такива мерки в момента е Синя България, коалиция Синя България, която аз участвам, разбира се. Ние изпратихме днес писмо до премиера Гюров, всъщност с точно такива предложения. Българското правителство да стартира незабавно разговори на европейско ниво в този план. И се надявам да бъдем чути. Да, може би служебно правителство, не знам дали би тръгнало да го прави, но това пълноправно то е пълноправно и въпросът е в правителство. риска дали би се наел с едно такова нещо, но това е друга тема. Ако преценят, че това е уместно, аз не мисля, че това би било проблем. Но кажете все пак, в момента имаме проблем и той е такъв какъвто е. Как да се справи? Имате ли представа всъщност, защо нашите резерви се намират в Словакия, в Унгария? Да, говоря от горива. Да. Златният ни резерв и той е в чужбина. По каква причина ние не можем да ги съхраняваме тук? Можем, ако има достатъчно ефективен пазар за съхранение на горива на едро, какъвто в България няма, защото 90% от капацитета е собственост на една компания. Лукойл. Това ли всъщност ни кара да изваждаме... Разбира се. Това е основна причина, защото няма лесен и ефективен ефтин достъп Да, и сега могат да кажат, капацитет няма да за ви ги съхранение. изпратим. Най-вероятно. Не могат. Не, вижте, това е несериозно. Това са складове, които са на поискване. Тоест, вие сте българска компания, която се съхранява, да речем, в Гърция 1000 тона дизел, вие ги съхранявате и ви си ги теглите от този склад във всеки един момент. А държавата не може ли да построи свои складове, след като Лукойл държи? Защо трябва да го прави държавата? Да го държи в Гърция, в Унгария, където намери. Ние сме в общия европейски пазар. Няма значение. Ние можем да си купим горива от Гърция, от Румъния, от Унгария. Аз говоря за нашия запас, а не говоря за принципно откъде можем да си купим. Той е общ европейски като цяло, защото ние можем да купуваме от германския запас. Това не е проблем. Няма проблем ние да си купим от запасите на някаква германска фирма. Стига да платим, разбира се, цената, която е на пазара. Ето, заговорихме за Лукойл и днес Йордан Иванов от ДСБ е казал, че Лукойл продава скъпо ефтино придобито гориво. И допълва, в България има спекула в цените на горивата. Има поскъпване с 15% за една нощ, казва той. Кажете, каква е логиката наистина гориво купено на съвсем различни цени, ефтино купено, за една нощ да поскъпне с 15%? Добре, разбирам, ако е ново гориво, ако е внесено сега. Има ли някакво обяснение? Това спекула ли е всъщност? Аз не мога да потвърда тези данни, които вие споменахте. Ако те са верни, те са съобщени в парламента от според мен депутат. това е някаква спекулация. Начинът, по който са изказани и цифрите, които са дадени, изглеждат несериозно, но в края на краща всяка компания ще направи максималното на пазара за спечели, нали така? Компаниите по дефиниция не са благотворителни организации, те са там за да печелят и да носят стойност на своите собственици и служители. В този смисъл, ако няма достатъчно конкурентен натиск на пазара, т.е. заместване на търсенето с друг вид, примерно стока, или увеличаване на предлагането, ако има завишено търсене, цените ще растат независимо дали Лукойл ги вдига или някои от другите участници на пазара. Когато българите са готови да купуват на по-скъпа цена и плащат тази цена, тя ще е такава каквато е. И това ще бъде с цената на много голям марж печалба, който... Ако има голяма печалба... те наистина... тук трябва ли да се намесят регулаторните органи? Защото ако ти наистина си го купил за 10, казвам някаква измислена, за 10 и го продаваш за 20 и е поскъпнало с 5
само в последните дни. Това спекула ли е или не е спекула? Значи, думата спекула е така Да, уличен старомодна, термин. олдскула, знам Уличен от термин, не е- социалистическите учебници. Така. Не е в законово така Добре, ограничено понятие, но Комисията за защита на конкуренцията е държавният орган, който изследва злоупотреби на пазара с господстващо положение или с монополно положение. Ако се установи такова нещо, санкциите са ужасяващи и те са на паневропейско ниво. Тоест, проценти от оборота на компанията се налагат като глоби и те не са изобщо малки, ако такова нещо се установи. Има КЗК, надявам се КЗК за пореден път да се задейства да не спи, нали, при такива ситуации. Това не е първият разговор на тази тема. Какво става с пазара на горива в България? Знаете, още от началото на войната на Русия срещу Украина започна този разговор. Какво ще правим с Лукойл, монополното положение, тогава първият ценови шок покрай вдигането на Да, има цени закон, тогава. който да ограничава, да слага таван на наценките. Междувременно Някой в от момента тях имаме и може и да държавен проработи. началник в Лукойл, който всъщност трябва да определя ценовата политика на тази компания и поне има такива правомощия. Но разбира се, неговите така отговорности изискват той да се грижи и за здравето на компанията. Тоест, ако компанията губи пари, той не може да предприеме такъв ход. В край на краища бонус може да ли, фалира. ако в тези смутни времена компанията много спечели? Не, това не е неговата Няма ли да му цел. бъде бонус? Не, това не е неговата цел, но ние не знаем какво става там. Да, никой не знае. Имаме, Това е спекулация, така че който може да каже, той... този, който трябва да каже, е Комисията за защита на конкуренцията. И всъщност аз ги Чакаме. призовавам да си свършат работата този път бързо. Добре, след много кратките реклами ще ви попитам по един друг сюжет, който се оказа, че е много интересен. Терзиев иска на общината да бъдат прехвърлени държавни сгради и имоти. Пеевски казва, няма да допуснем това. Борисов казва, ще го допуснем. И стана ясно, и вече почна един разговор за алчната кокошка, за неалчната кокошка, но това след кратките реклами. Продължаваме разговора с Никола Янков. Сега казах на нашите зрители, че ще ви попитам за предложението на Столичния общински съвет и на кмета Терзиев държавата да прехвърли безвъзмездно на Софийската община няколко от важните сгради. Изненадващо е гласувано от всички общински съветници и единствено Пеевски е настоявал днес в парламента да има мораториум. А Терзиев му отговорил: алчна кокошка прососанува. Кой е прав и кой е алчната кокошка в това? Но наистина е много забележително. Всички общински съветници са подкрепили предложението на Терзиев. Едва ли общински съветници на град София ще гласуват против предложение град София да получи безвъзмездно съществени по размер знакови имоти в центъра на София. Така че това не е толкова неочаквано само по себе си. По-важно е да се разбере обаче какво ще прави общината след това с тези имоти, защото няма достатъчно яснота по тази тема. Разбира се, имотите са в лошо състояние. Повечето от тях знаете как изглеждат, ако сте се разхождали с центъра на София. Някои са развалени, другите са горе-долу. Да, те имат нужда от сериозни инвестиции, които общината няма. И тук вече въпросът е кой, след като общината няма тези пари в момента, и как ще прави тези инвестиции, за да се поддържат и експлоатират тези имоти в полза на населението и по един практичен и правилен Възможно ли начин. общината да ги продаде, според вас? С решение на Общинския съвет възможно, но без решение на Общинския съвет едва ли. А кое е най-доброто за тези сгради? Най-добре е тези сгради да бъдат отново част от публични пространства, използвани за публични цели, след влизане в режим на публично-частно партньорство с инвеститори, които да ги възстановят и обновят, модернизират. Това би бил добър вариант, защото от една страна общината няма да се налага да харчи пари, които няма в бюджета, така или иначе. От друга страна няма да се така повдигат въпроси дали ще има корупция при обществените поръчки за ремонти на тези сгради и няма да има въпрос ще ги купи или някой, няма да ги купи. Всъщност, някой специално да. подреден за това човек. Да, Благодаря защото ви. в момента за това говорим, да. Благодаря за разговора. Благодаря и на вас, че отново избрахте лице в лице. От мен спокойна вечер и до утре.